чуе се, Виляно! Всеки може да не те обичам да не чуе! Искам да те заболи! За всяка изневяра, за всеки кървав грех. Сега ще ти разкажа, ако искаш да кажи. Пади пред мен на колене, да видя всички как ме молиш да простя. Селено! Пади пред мен на колене, да видят всички как не молиш да простя. И знам, че пак ще ви простя, но този път ще е. Хайде! Спирай! Спирай! Тазу обаче! Айде! Мила се разлиза! Всяка иска ужасно да е нейното място. И още малко ни трябва, за да ни падне напълно топло е, а тази нощ ей, момичета, бързо да ще го заплечете го веднага и да иска пак, да не знае как е повърнато в края. Ей, момичета, не мога почи чисто. Как и ще му е толкова ръце, повече от две не зная. Обувкавате! Тия си трай там! Момиче! Ти го слизай! Няма значение, слизай! Дали не е смех? Това е стадион Василев! Але! Колко е часа? Часа е 5 часа! Как си метра да шкафани? Човека само да го съблечете го веднага и да иска пак, да не знае как е попаднал тук в рая. Ей, момичета! Съблечете го до края. Как и ще ми човека да той пак ръце, повече от две не зная. Мило, кой е та песен? Разпадал се, вика. Какво вика? Бадай колара, вика, разпадал се. Хората гледат! Хората гледат! Има полиция! Има полиция! Има полиция! Майко! Сега ще спи в районното.
Joj, to je policajci! Махаше! Махаше ли? Ние да не караме, какво мислеме? Обажда, че имаше и полиция. Спирам клипа.